Здравейте! С нашето дълго лято ние най-накрая се върнахме в София. И виждаш ли, дойде време за детската градина. О, мама мия, детската градина! Значи мога да ви споделя, че аз съм от тези лоши майки, които с нетърпение очакват да дойдат 15 септември. Защото децата, о да, много си обичам, много са ми мили, обаче 3 месеца с тях ми стигат. Имам нужда малко да отида до супермаркета и да няма някой, който да пищи до мен. Мама, може ли там? Мама, може ли това? Мама, искаш ли днес да си играем на това, това, това и да? А къде ще ходиме? Може ли да излеземе навънка? Може ли, може ли, може ли? Да, стига ми толкова. Идва 15 септември и естествено с връщането от морето първата ми работа беше да отида до детската градина да проверя аджеба какво точно трябва да направя, защото София е първа група. Предполагам, че ще има изследванията уно и които аз не се сещам, забравила съм вече от голямата кака. Отиваме до детската градина и както може да си представите, още на входа веднага въпросът беше: мамо, нали няма да останем днес тук? Моля ти се, мамо, ние много те обичаме, не искаме да седим в детската градина. Както и да е, успяхме да влеземе навътре. Срещнахме нашата медицинска сестра и я попитахме: София е първа група, какво трябва да направим, какви изследвания? Но тъй като София е ходила на ясла до сега, затова на нас ни се налагаше да направим само две неща. Извинете, но чревните паразити и бележка от личната лекарка, че детето е здраво. Обаче това е в нашия случай. А ако детето е първа група и никога не е ходило до сега на детска градина или на ясла, това означава, че има да се направят доста по-голям списък с изследвания. Пълна кръвна картина, уринна, чревни изследвания, бележка от личната лекарка, че детето е здраво и васерман на един от родителите, защото на мен миналата година този васерман ми го бяха спестили. И какво се оказа, че аз трябваше да закъснея спускането на детето още 1-2 дена, защото нямах това изследване. И тогава, повярвайте ми, не бях много щастлива от този факт. Но както и да е, естествено, ние изслушахме цялата тази история от сестрата, след което тя тактично попита децата: а искате ли да останете сега в детската градина? И ема, нямаше никакъв проблем. Тя си хвана нейната госпожа и си отиде на площадката да играе с децата. Обаче за сметка на това, малката София, като изпадна в една истерия и като почна да реве, стана страшно. Опитахме се да я забаламосваме по някакъв начин, но единственото нещо, което ми помогна, е да й кажа: мамо, тръгваме си! И тя вече търчеше с 300 пред мен, излизайки от градината. Успях по пътя някъде да разбера от госпожите какво всъщност трябва да сложа в тяхната раничка, да си припомна, тръгвайки за градина. И какво трябва да сложим в нея, както и при каката ми бяха казали, трябва да сложим една пижамка, трябва да сложим едни пантофи, трябва да сложим едни резервни дрехи, разбира се. И по възможност ме предупредиха детето в първа група да не бъде с памперс. Помните ли? Да не бъде с памперс. Правете каквото искате, детето трябва вече да е с кашти. Иначе казвам. Друго, може би водичка, ако искате да му сложите. И стига толкова. Не е необходимо да носите някакви страшни истории в тази чанта. Крайна сметка, детето би трябвало всичко да има там, нали? След което, тръгвайки си, аз започнах да се присещам какво се случваше, когато Ема беше втора група. Да, детето вече е било една година на детска градина. Обаче е минало цяла една лятна ваканция, която отново е прекарала с мене. И миналата есен, о, мамо, страхотно е това, което си нарисува. Това за госпожата ли го нарисува, мамо? За коя госпожа го нарисува? За мене? Аз не съм госпожа. Не е ли за госпожа Гергова? За госпожа Гергова. Добре, мамо. Миналата година, да се върнем на въпроса, когато аз карах Ема в детската градина, сестра й беше първа година ясла и тя не знаеше какво се случва. И по този повод тя влезна съвсем кротко и спокойно. О, обаче, Ема, знаете ли какво направи? Ема, аз никога не съм се чувствала толкова неудобно в живота си. От едната страна си представете. Аз и баща й.
опитваме се да се отскубнем от нея в буквалния смисъл. От другата страна госпожата дърпа Ема за другата й ръка. Ема се е разчеплезила на две страни. Ревяща, деряща се. Хвана се за касата на вратата. Почти щеше да я изкърти. И в този момент тя се плосна на земята. И по-точно, точно като у нези деца, почна да крещи и да реве и да изтерясва. Мамо, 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 не ме остави, моля ти се! Не може да си представите какво ми беше усещането. Но в крайна сметка, това беше един ден, втори ден и така нататък. И както обикновено мина един месец от детската градина и нещата се успокоиха. Въпросът е, мили майки, че ние трябва да стиснем зъбенци, колкото да ни е жал за тези наши мили дечица, ревящи всяка сутрин и молещи ни да не ги оставим, трябва да изтърпим този един месец. И после, видиш ли, изведнъж почва да им харесва и да им става разнообразно. И да почнат да си играят, да се забавляват, почват да ядат самостоятелно, почват да ходят до туалетната самостоятелно. Изведнъж стават едни истински такива човечета, които в крайна сметка вече не са лепнати за нас. Така че със сигурност детската градина има доста позитивизми и аз чакам с нетърпение отново те да тръгнат. Абсолютно с нетърпение. Сигурна съм, че при повечето от вас е по същия начин. Така че аз им стягам багажа, фащам им раничките и тръгваме. Ако вие имате някакви притеснения и въпроси по тази тема, или която и да било друга тема, пишете под видеото или пък в нашата Facebook страница. Там също може да се обърнете към нас. А аз, мили дами, изчезвам. Тръгвам за детската градина. Чао!